Вижте каква пица пристига току-що за мен. Ще си наруша безглутеновата диета, но си заслужава, защото съм на ресторант в Италия. Смайлс! Тук сме с нашите приятели отново и ще хапваме. Ей! Намираме се в едно заведение, в едно градче, по път за Вал ди Фунес, тук в Доломити. И аз си бях казала, че когато ще съм в Италия, ще хапвам пица. Така че сега ще хапна пица. И се надявам, че няма да получа някакви странични ефекти от глутена, защото не съм яла последно от Холандия, когато си вземах всеки ден круасан с шамфастък и бадеми, и наистина тогава, като се върнах, цялата ми кожа беше избила сълзоце, боляха ме китките, но сега съм сигурна, че всичко ще е наред, защото сме в Италия, тук глутена е на друго ниво. Така че сега добър апетит на мен и ще ви се включа от следващата ни спирка, която ще е много красива. Започна новия влог, така че приятно гледане! Път за следващата спирка пак имаме уникални гледки. Пътчето е супер живописно. Вау! Вау, просто вау! И с бусчето се справяме чудесно. Живко в частност. Олеле, какви обратни завои. Мале. Добре, че няма някакво силно движение тук. Поред катедрала. Ето ги пейзажите. През целия път просто е удивително. Красота, гледай. Мале, красота. Second guess me, live in the moment, cause we are so free, and in this moment, life is like a dream. Ето това е църквата Санта Магдалена. Уникално красиво място. Сега се качваме до вюпойнта реално, който е още малко по-нагоре. Live in the moment, cause we are so free, and in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath. Ей! Вау, как му трепкат перцата. Yeah, the chicken is good. Yeah, but they live together. This is the used to. Wow, you're so beautiful. Sure. He's showing off. So beautiful. Пълно с кокошки. Тук пълно с кокошки. Пълно с кокошки. Тук сме ние. Оу! Мале ми сирока е с такова. Ма той защо така им се нерви? Пълна се нерви на другите билета в кокошарника. Иска да покаже кой е да бос. Много е як. Обаче е много абсурдна ситуацията. Остави кокошчиците да си пасат там. Ай! Вей, той много са на зоба! Нашата красота на фона на приказните Доломити. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave. Спряхме да се разходим набързо в градчето Орчисей и е супер сладко. Реших да ви го покажа набързо, защото е много китно селце. Тук има всякакви магазинчета. Това е от дърворезба. Много са красиви. Много е красиво и китно. Много чаровно градченце. Има ресторанчета. Един от най-известните курортчета в Доломити.
hearts and remember that time when life was like a dream. You know. Хей, добро утро с матча от Ортисей. Днес се събудих и не можах да повярвам, хора. Имаше сняг. Да, видях сняг. Не мога да повярвам просто, защото сме почти средата на юли. Но тук явно е доста високо. Аз нощ имаше страшна буря. Живко си провери в прогнозата за сноубордисти и за скиори. Snow Forecast, някаква много точна прогноза за времето, че над 2500 щяло да падне сняг. А Сечеда е забележителността, която се намира тук в района. Реално от тук се хваща лифт, който те качва горе и е точно на толкова. Но не очаквах, че и по-ниско ще има сняг, защото аз тук не знам дали ще се види. Сега ще пробвам да ви покажа. Тук е доста по-ниско. И в смисъл, лифта е около 20 минути, докато се стигне до там. И тук също се вижда почти отпред в далечината връх с сняг. Беше супер облачно, сега изпече слънцето, но планът е да или да отидем да се разходим в селцето и да изчакаме нашите приятели, които решиха да отидат днес с лифта до Сечеда. Ние имаме план да ходим с друг лифт, който те качва много по-ниско и след това се катери, но в по-добър ден от този, защото не сме подготвени за сняг и условия за катерене в сняг. Така че ние ще ходим или на разходка в това градче, което ви показах с нощи, да хапнем нещо за брънч с тях, или ще тръгваме директно за къмпинга за следващата локация, която е именно Caesar Realm. Така че сега ще го обсъдим на по матча с Живко и ще решим, тъй като вече имаме нужда да разтоварим бушчето от мръсна вода, да сменим тоалетната и да сипим нова свежа вода, чиста. Трябва и да се поизкъпем с косичките, а пък е трудно, когато не си на прав път, а ние се паркираме под някакъв наклон и се наводнява банята, защото когато няма добър наклон, се пълни вода. Така че, да, това е планът за днес. Къмпинг, още нямаме резервация. Тук ни позволяват под 7 дни изобщо да се прави резервация, което е странно. Затова отиваме директно на място и си намираме за минимум 2 дни, което е основното изискване. Това е плана за днес. Останете на линия за останалите преживявания. Аз сега ще си наваксам малко с обработка на влогове и съдържание за моите канали. И до скоро! Казах ли ви, че има сняг? Казах ли ви, че има сняг през юли? Тук караме надолу, даже на юг и се вижда това пред нас. Ами, пристигнахме на къмпинга Caesar Realm, 4-звезден къмпинг. Не сме дори в самия къмпинг, а сме на паркинга. Тук е рецепцията вляво, ние сме там отзад. Защото, познайте защо, защото за да си тук гост, трябва да платиш минимум 65 евро за ето такъв пич, за ето такова местенце, където виждате кемперчетата. Примерно това 129 е там, 130 според мен си е големичко и може и да е повече от 65 евро на ден. Гледката е феноменална, както винаги. Ние платихме за нашето място в паркинга 46 евро. Това е единственото място, където може да се остане тук в района. И идва с безплатен билет за градския публичния транспорт. Единственото, което се плаща е лифта до горе, където всъщност ще ходим днес с нашите приятели. Лифтът е 28,50 на човек. Мисля, че в двете посоки. Едно кемперче се тръгна. Реално вариант 1 е да хванем лифта, който е по-добрия за нас. Вариант 2 е да отидем на паркинг. Въпросът е кое доколко работи, защото ако лифта затваря преди ние да сме приключили с залеза и всичко, трябва да отидем с буса и да платиме паркинг, без значение дали ще сме спрели за 1 час или за цял ден. 28,50 евро. Да, скъпичко е тук. Мисля, че не ме чувате да го казвам за първи път, но това е положението. Сега поне сме на къмпинг, можем да си изпразнихме си водата, всичко направихме, обслужването на буса. Сега търсим да се ориентираме къде са тоалетните и баните, които можем да ползваме, въпреки че не сме в самия къмпинг вътре, и аз ще продължа да ви го показвам сега. Това ли е тоалетната? Сега това тук е тоалетната, която ние ще ползваме. Къмпингът има, мисля, че 2
тоалетни. Сега ще видим и баните тук. Този е различен. То направо като спа център. Добре, тук трябва да е за дамите. Тук имаме баня, ако не се лъжа. Тук какво имаме тук? Тук имаме тоалетни. Това е за мъжете. Тук са баните. Изглеждат супер. Отново. Ето. Душчи. Има мивчици за зъби. Там има сешовари дори. О, вау! Да, днес определено ще е ден за къпане на коси. Извинявам се за тази светлина. Фреймовете ми са много. На снимане имам предвид. Не сня. Зарзалика. Харесват ли ти? Знаеш кога ми се правиха палачинки? Излязохме на разходка в района на долината Алпе ди Силси и всъщност ние сме в подножието на това градче. Много е красиво, просто времето пак не е с нас. И мислим, че объркахме пътя, така че май ще вървим към този връх, Шлерн, за да видим едно езеро. Така че, хайде му се връщаме. Така че правим плани за до вечера. Още не знаем какво ще правим и с Изабел и Нико, защото по план трябваше да ходим на Алпе ди Силси. Но времето нещо не е с нас, така че може би ще правим просто вечеря и утре евентуално ще продължим с приключенията самостоятелно, защото времето днеска просто не е окей. Стигнахме езерото, до което ни изпратиха. Тук всичко е частно, всичко е на някой. Този дек тук е на някой, не можеш да влезеш. Забранено било, имало друг вход е там. Водни лилии. Добро утро! Клуб 4 часа отново е в акшън. Вървиме към ето тая приказна гледка. Пак сме с нашите приятели. Не знам дали нещо се вижда, но поне може би се чуват. Хей! Чухте ги, нали? Вървиме на мишън за уникална гледка в Алпе ди Силси. И разбира се, ще ви я покажа, хора. Много е вълнуващо. Така, мисия изгрев е приключена. Нямахме точно изгрева, който си представяхме, но пак се получи много добре. В момента светлината е много приятна и успяхме да си направим готини кадри.
с Изабел, двечките. Аз не си направих сама, защото ми беше супер студено, а тя продължи да си снима още малко, но аз бързах да се облека, защото наистина стана доста хладно. Температурата е 4 или 5 градуса, забравихме да кажем, но ще се калим. И след малко ще трябва да се сбогуваме с тях, за съжаление, а ние с Живко ще се върнем във Вана, ще закусим, ще измислим план. Най-вероятно ще отидем към Гардена Пас или ще търсиме място, където да спрем буса за Сечеда, тъй като мислим не днес, а утре да направим хайка там. Макар че може и днес да го направим. Ще видим как ще се чувстваме след малко. Нека първо да се стоплим, че да ни дойдат с повече приключенията за днес. И ще се видим по-късничко. I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. Every day I drive my car to my little job and I find some peace in the state. Гардена Пас, Горнер Йох, Гроднер Йох или така както се казваше. Уникална красота. That I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah, I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. To embrace, wonder why I'm so opposite. I'm so... Здравейте, прекрасни хора! Тък му паркирахме Бела тук на един паркинг, който се намира в Колрейзър, т.е. в Санта Катерина, да бъда по-точна, защото искахме да паркираме в Колрейзър, обаче не успяхме. Поради ред причини бяха затворили паркинга и казаха, че не пускат повече кемпери, защото си бил напълнил с кемпери. Пратиха ни на този паркинг, утре трябва да отидем на другия, на който се опитвахме, ама не да паркираме с шътъл, който е безплатен. Сега отиваме да видим къде е шътъла. Доста е близо, реално на 4 минутки с кола от лифта, защото утре ще изкачваме Сечеда. И сега отиваме на вечеря в Ортисей, което е съседното градче. И ще отидем с автобус, за който имаме безплатни пасове още от къмпинга, в който бяхме настанени. Защото ни дадоха безплатни пасове за 2 дни, което е интересно, защото ние прекарахме само един. Но им казах, че може да останем за 2 и може би поради тази причина са ни дали за 2. Но така или иначе са си в мен и те са като QR кодове и сега ще ги използваме. Какъв късмет само. Така че отиваме да ядем пица. Да, за втори път ще ям пица. Живко също. Хей, как си, Живко? Добре. Цял ден приключения. Малко съм заспал, защото рано станахме. Очите ми са Беше излишно леща. това ранно ставане, ама хайде си. Да, беше излишно ранното ставане. Насам сме. И сега ще затварям, за да мога да гледам на къде сме, че да не ме бие Живко. Айде до после до пиците. Хората бързат за автобуса. Тук му слязохме. Къде сме в Ортисей? Тя се каза, Ана, че ще бъде. Ми общо цялото. Да.
Това ще бъде въпросното място за тази вечер. Екватор Дженуине пица. И имаме меню, съответно с доста вегетариански и веган избор. До този момент доста ми харесва. Тази е с томато сос, моцано пиджи органик. Това мисля, че е моцарела, чесън. Аз май това ще ям, доста ми харесва. Има и... Те са само веган и вегетариански, всъщност има и изцяло веган пица, която е с томатен сос, отново някаква моцарела, зеленчуци различни, като тиквичка, пипер, патладжан, миксирани салатки, пресен лук, звучи много добре, стъпиджи органични и орехи. Но аз мисля, че се впечатлих от маринарата и ще попитам дали може с веган моцарела и това ще ям. О, мама! Ето ми е пицичката. Нямам търпение да си я хапна. Отново си взех маринара. А Живко си взе маргарита. За пореден път. Той си хапва маргарита, когато е в Италия. А пък аз ще си хапна моята маринара. Намираме се на Am Hotel Coalraiser и това е спирката, до която ни спря лифта, който хванахме тази сутрин, Coalraiser Cable Car, и сме се отправили на изкачване към Сечеда, тъй като има лифт от Ортисей, който води до там. Ето го и Живко, бодра свежарка. Има лифт, който ви води директно от Ортисей до Сечеда, но ние искахме да направим някакъв хайк, така че сега се пускаме. Взели сме си щекички, подготвени сме и отиваме към нашето изкачване, което започва от тук. Цялото нещо ще ни отнеме около 3 часа и половина, като ние, разбира се, ще спираме за снимки. Слагам ги 5 да отидем и да се върнем. Часът е 9. Стартирахме рано, няма все още много хора, но е много красиво тук, така че ще ви показвам гледки. Сечеда е много красиво място, така че обязателно в листа. Фактически там отиваме. Това е Сечеда и вече си е сериозно изкачване. Не знам дали се вижда от там по средата някъде на екрана тръгнахме. Имаме още много малко. И така, първо се спираме тук за снимки за Instagram, за видео за YouTube. Още по-добра панорама тук се разкрива. Тук има някакво скално образование, което е отбелязано на Old Trails картата ми. Ето това. И всички се спрели да го гледат. Има като хижичка, ресторантче, туалетна. Сега ще ползваме. И уникални гледки навсякъде панорамни отново. Тук по пътя видяхме магаренца.
Задължително трябваше да спра да ги снимам. Просто вижте какви са душички. Супер сладките създания. Честна дума, до сега го храних с кайфики и също и тях ги храних. Ето ги. И сега аз се храня на обяд с гледка. Купих си някакъв безглутенов хляб, който тук виждала съм го и в България, обаче тук е много по-изгоден. 2 пъти по-евтин беше с веган кашкавалче и лютеничка и хумус. Да, нахранихте. След малко и фастъци ще ядеш. След малко и фастъчки ще ти дадат. Миличкото. Вижко. Видяхме един хеликоптер и за съжаление се връща, което означава, че може и наистина да е спасителна мисията. Над се чеда точно. Сега ще видим какво ще стане, дали ще се върне с някой или с някои, защото пусна един човек и аз го заснех. И така, съвсем случайно по пътя за следващата локация решихме да спрем на едно езерце, Лаго Лимидес. И сега ще ви го покажа. То реално звучи се едно голямата работа станала, нали? Ама 20-30 минутки в посока катерене и яко останахме без въздух, защото много бързо вървиме по нагорещето. И то е някаква ски писта, супер стръмна нагоре. Късичка, но стръмна. Но просто не мога да го пропусна. Минаваме, видях го на картата, викам, айде. Дайте да видим дали си заслужава заедно. Ето го езерцето. За съжаление няма отражение от планинките в самото езеро, но е готиничко. Има гледчици. Абе, интересен. Следобеден хайк. Бърз беше. Добре дошли на Джао Пас. Стигнахме. Това ни е гледката от днеска, където ще ни е дома. Так му паркирахме бусчето, правим панорамка. Не сме сами, естествено. Ето е Бела. Тук ще бъдем тази нощ. Хей, добро утро, мили хора! Включвам ви се от един пореден изгрев от Джао Пас и всъщност така ще свърши този влог. Ако станат готини кадри, ще ви ги покажа малко с дрона. Аз вече ви показах луната, беше много красиво от другата страна. Сега има малко облачета, които пак ни се бъркат в работата, обаче когато слънцето излезе над тях, мисля, че ще стане много красиво за момент, преди да стане облачно през деня. И ще поснимаме малко съдържание. И с това завършва днешния влог. Благодаря ви много. Това е едно досадно дронче, много силно и шумно мина току-що. Има сега едни нови DJI дронове, които ги правят да те снимат сами. И е доста шумно и малко. Но в крайна сметка ние имаме дрон, така че няма да се оплаквам. И ще го летим.
Така че благодаря ви много, че гледахте това видео. Надявам се, че ви е било интересно. Напомням ви, че ако и вие искате да живеете нещо подобно, бусчето ни е свободно за наемане, така че скачайте в сайта. Линка оставям тук горе във ваше дясно и долу в описанието. Пишете ми в Инстаграм, ако имате въпроси. Благодаря ви, че гледахте този епизод. Ще се видим в следващия.